Ще можеш ли да предизвикаш някой непознат тук в Мегафон да играете заедно, но без да говориш? Само с жестове, пример. Да. Ето, давам ти тази карта и тръгваме на лов за някой непознат, с който да играете заедно. Нещо май не се получава за момента. Продължавай, продължавай. Нищо, давай. Вау! Познавате ли се вие? Не, за първ път го срещам. Как се нави тогава да играеш с него? Просто толкова ми е готино тук и искам да играя с някой. Това е. Той продължава обаче да не говори. Тук се разбират дали да правят сделка или не, без думи. Да видим докъде ще стигнат. О, 10 билета, супер! Банкера звъни, да видим сделка или не. Няма сделка, дами и господа! 12 билета, супер! Браво на вас! И край на предизвикателството, браво на тебе! Сега си печелиш естествено една заредена карта от нас. Хареса ли ти и на тебе нашето? Беше много забавно. Предизвиквайте се и вие с Мегафън. Забавлявай се с Мегафън в Уест Мол, България Мол, Мол София и Ринг Мол. Една карта, 4 обекта.